2 минути след 9 часа. Тази неделя продължава. Венко Сабрутев от Продължаваме промяната е наш гост. Добро утро, господин Сабрутев. Добро утро. Динамично начало на тази неделя. Президентът с тежки критики, правителството остава тежко наследство и енергийна криза. Бизнесът от преди минути при нас няма газ за нас. Положението е страшно там за следващите месеци по отношение на работници, на стоки, на инфлация. Делян Добрев, ГЕРБ, преди малко, супрек, Продължаваме промяната, купуват по-скъп газ през посредници отново от руската страна в нарушение с европейските правила, отварям скоба, и печелят милиони на ден. Отговорът на Продължаваме промяната. Слушайки преждеговорящите, ще кажем, че България е в много тежка ситуация, но нека да видим дали наистина е така. Оставаме държавата в реално стабилно състояние, финансово стабилна, с над 1,5 милиарда в хазната, допълнително събрани приходи, с 2 милиарда по-малко външен дълг, с работеща икономика, с ръст в брутния вътрешен продукт, с исторически ниска безработица, с безпрецедентна социална политика. Знаете, вдигнахме пенсиите за една година повече от това, което преждеуправляващите направиха за 10 години. Повишени заплати на учителите, на лекарите, на полицията и така нататък. Овладяхме кризите в енергетиката, във всичките дялове на енергетиката. Говорейки за електроенергия, битовите потребители в България, както и бизнеса, ползват най-ниските цени на електроенергията в цяла Европа. Говорейки за природния газ, преди малко чухме какви ли не небивалици. Факт е, че независимо от саботажа на Газпром, едностранно да спре доставките на природен газ, при условие, че България се изпълнява задълженията по договора, ние успяхме да намерим алтернативни доставки, така че газ да има в България. Противно на това, което господин Велев и господин Добрев казаха. Газ в България има. До нито кога? За бизнеса е спрян, нито за битовите потребители. Това, което видяхме от посещението на господин Кирил Петков, последното му в Съединените щати, договори, подготвени договори за дългосрочни договори за доставка на природен газ, втечнен газ. Ще говорим за договореното. Само секунда, ако ми позволите. Който да стигне за потреблението на България за до година към средата на годината. Но това е просто само зимата. Договорено, господин Сабрутев. Казват, че няма инфраструктура за разтоварването на това, което Кирил Петков е договорил и с американците, и с Азербайджан, защото пък връзките нямат актове разрешителни за работа. В момента за колко време ние имаме синьо гориво, така че да бъде задоволени бизнесът и потребителите? Ще говорим и за алтернативните доставки. Супер. България потребява годишно около 3,5 милиарда кубични метра. 1,5 милиарда ще дойдат по Азерския договор. Аз искам да задам един въпрос на Делян Добрев, защото той коментираше преди малко цената на договора с азерите спрямо текуща спотова цена. 30%. Когато господин Добрев така много добре знае цената, аз искам да задам за въпроса. Защо 10 години агонизират, не могат да завършат връзката с Гърция, а така удобно за една година построиха 3 пъти по-дълъг маршрут на Турски поток? Отговорът е, че двете фирми строяли по различен начин. Отговорът е, че държавата ни по никакъв начин, за да защити руските интереси, не защитаваше нашите си интереси. Защото и тогава цените бяха по-добри от тези на Газпром. Истината е, че управлението на ГЕРБ ни докара до тази газова криза. Истината е, че последните 10 години над 90% от доставките на природен газ идват от един доставчик. И това е Газпром. И ако беше направена така необходимата диверсификация, какво означава диверсификация? Да имаме много наброй доставчици с относително еднакъв дял на доставките. Така че един от тях, както примерно сега се случи с Газпром, реши да спре едностранно доставките, България да не изпадне в тежка криза. И да не трябва да се правят какви ли не политически совалки с другите големи доставчици, за да може да се набави газа. Добра ли е идеята на изпълнителното бюро на ГЕРБ от тази сутрин да бъде обявен търг, евентуално може би от служебното правителство, за доставки на газ за следващите месеци? Добра идея ли е това? Беше добра идея господин Борисов да събере своя екип преди 5 години, преди 10 години, вместо и да осигури така необходимата диверсификация. Вместо това, какво стана? Той бръкна в държавната хазна, построи Турски поток на гърба на данъкоплатците,
за да има газ към Сърбия и Унгария, но не и за България. Това трябваше да направи господин Борисов. Това, което господин Петков направи, Кирил Петков, е да отиде кризисно да договаря доставки на природен газ. И само искам да подчертаем нещо много важно, което е в разрез с казаното от господин Добрев преди малко. Цените на новите доставки са под цените на Газпром. Само да припомня на нашите зрители, че договорът с Газпром беше подписан по времето на господин Борисов. Според вас служебното правителство на Румен Радев, което се задава, ще се вслуша в... ще продължи политиката на правителството на Продължаваме промяната с осигуряване на инфраструктура, например за разтоварването на американски танкери. Ще се вслуша в Корнелия Нинова и ще възобнови преговорите за доставки с Газпром. Или ще се вслуша в Бойко Борисов и ще обяви търг за доставки на гориво. Какво според вас ще направи служебното правителство? Първо да адресирам това, че е лъжа, че няма инфраструктура, с която да бъдат разтоварвани танкерите с газ за България. Лъжа е. Къде? Има толкова много трасета, по които могат да бъдат доставени тези количества природен Къде газ. Къде са тези трасета? Трасетата са през Турция, през Гърция и всякакви други алтернативи. А кога реално може да пристигнат тези 7 танкера? Следващата стъпка, след принципната договорка с доставчика за доставка на природен газ, е Министерство на енергетиката да осигури необходимите трасета. Отново с риск да се повторя. Лъжа е, че няма възможни търсети. Кога реално, ако служебното правителство реши да осигури тази инфраструктура, биха могли да бъдат разтоварени тези катери на Кирил Петков? Най-вероятно за танкери имате пред. Да. Окей. Това е въпрос, който е специфичен. То е за, конкретно за експертите Какъв в Министерството на енергетиката. Какъв срок за хората да знаят това е възможно? Те не са експерти. Какъв срок е възможно тези катери да бъдат разтоварени, ако служебното правителство реши? Може би да ми задавате въпрос за колко време се разтоварва един танкер или може би за колко време... Задавам ви въпрос, кога този газ може да дойде в България? Хранилището не разбирам точно какъв кога е въпрос, този но газ... това е специфичен експертен въпрос, който експертите в Министерство на енергетиката ще отговорят. Добре, отново да ви попитам, какво според вас ще направи служебното правителство на Румен Радев? Възможно ли е да тръгнем в посока възстановяване на доставките? Надявам се България да продължи посоката на цялостна диверсификация, за да не може да бъдем зависими от един доставчик. Ако служебният кабинет премине в посока, смени посоката, която ние сме поели към цялостна диверсификация, реална диверсификация на доставките, България ще бъде под същия риск в един момент Газпром да еднолично да спре доставките. И ако в този момент спряха доставките по време на летния сезон, когато няма голямо потребление на газ, то ние рискуваме да останеме без газ зимата, когато потреблението е високо. Казвате, че Продължаваме промяната ще бъдат първи на предстоящите избори. Закономерно обаче, и такъв е примерът от последните 32 години, всяка партия, която е била в властта, търпи някакви загуби на следващи избори, само заради това, че има хора, които не са доволни от това, което са свършили. Какви са вашите амбиции? Може ли да стане така, че тази ситуация, енергийна криза, да не се овладее от правителството и вие да не искате да управлявате на следващите избори? Може ли да стане така, че всеки ще се дърпа от властта заради ситуацията? Ако не бъде овладяна ситуацията с доставките на газ, то служебният кабинет ще бъде виновен. Служебният кабинет влиза с отлична първоначална подготовка, с договорени количества и от тук нататък трябва да се направят необходимите с осигурите необходимите търсета за доставка. Относно управляващи партии до момента, аз не мисля, че Продължаваме промяната може да бъде сравнявана с която и да е друга до момента управляваща партия. Защото ние показахме ценности. Истински, реални ценности. И не се отметнахме от тях. Ние можехме да продължим управлението на всяка цена. Можехме да допуснем да не мине закона за КПКОМПИ, да направим изключение, да си затворим очите. Можехме да дадем многото милиарди за инфраструктура, които да потънат по старите корупционни договори, но ние не го направихме. Аз съм сигурен, че българите виждат и оценяват. И ако по времето, вие спомнете само при няколко месеца, господин Борисов ни нарече България Бустан,
а ние бяхме неговите бокови тикви, аз съм сигурен, че хората виждат разликата, те ще оценят разликата и ще гласуват. Аз съм сигурен, че Продължаваме промяната ще се върне още по-силна, ще имаме 121 депутата и ще продължиме всичките тези необходими реформи, които са необходими, за да може България да стане по-различна, да може да живеем в една по-справедлива държава. Очаквате ли в служебното правителство на Румен Радев, имайки се предвид, че само преди 8 месеца и Продължаваме промяната беше някаква част от последното, третото служебно правителство на президента, очаквате ли, че в четвъртото ще има ваши представители, така че да има някаква приемственост и последователност в тази криза? Не съм информиран да има разговори наши представители да влизат в служебния кабинет. А какво се случи за тези 8 месеца, че стигнахме от думите на президента, ако повечето министри бяха като Кирил Петков, България щеше да е друга, до точката на замръзване между президента, в отношенията между президента и Продължаваме промяната? Какво се случи? Македония, газ, какъв беше проблемът? Мога единствено да кажа, че се надявам президентската институция да бъде решение на проблема с политическата криза, а не причина за задълбочаването й. Венко Сабрутев от Продължаваме промяната. Благодаря ви, господин Сабрутев, за участието ви в тази неделя.